Двете хора излъжи. Сигурно много от вас сте чули за приложението Happy Mod, с който може да инсталирате хакове. Тук бе, го щупих. И аз се направих на Майнкрафт. И открих едно нещо, щупих едно нещо, точно фърх едно нещо е това. Тук имаше изстрелвачка. Сложих една ръчка и направих така. И той стреля лопатата. И ми даде за лопатата. Но не проверих тук. Искам да го видя с вас. И но ще го оставим за после. Това не е сериозно. Сложили за туалет. И много ме кефи как са се досетили за отзад тръбито. Но аз сложих някои точки. No, фу. Алфа. Добре, си оставя тия неща, ако ме фана. Такова ще има ли го? Добре. Ето го, този тук. Аз мога да лета, така че ще ви в етажа от къщичка. И вие с мене ще... О! Между другото, ако сте гледали клипа на Hello Neighbor, има клипове, които показват в истинската Hello Neighbor какво има. Там. Може и да е нещо, което не е откривано в играта. А може и да е нещо, което... В този къп и в другия на Brawl Stars, който се казва, че качих седми пала с Леон. Може да има други неща. Си го отвърме. Клипа няма да е толкова дълъг, защото ще обяснявам неща за World. Ако сте го забравили, аз съм го обяснял в другите клипове, може да претърсите канала. Между другото, това го забелязах в един клип на Shadowhex. Защото аз съм нямал тази част, но съм имал другата. За тези, които ме гледат, не мога да повярвам, който играе. Ще пускам код в
Fortnite, за тези, които играят Fortnite. Сигурно ще бъде TSM Donut World. Факт започва да тече на всякъде. Бе! Като вече да скоча клипа, като аз само имах да изказвам Star World, отиваме да видим какво има там. Много да тук ме беше. На там. Ето го. Chest. Чакай. Това? Ти нещо в образ. Това ми за това сложих малко страшно. Ако бъдете сериал. О, мага. Хора. Имам съсед убиец. Това е никозавър. Виждате сега хората. Той е далеко. Не, извинявайте, това не е. Ето го. Много е тъжен. Изключително е тъжен. Ай, хора ми се... Престанете да ме пращате! И хора, до тук ще мисля да приключа с това видео. Надявам се да ви хареса. Ако е така, го харесвайте. Слушайте и абонат бутона. Слушайте и двата бутона. Лайка и абонат бутона. Все пак да подкрепи. И очаквайте наскоро, сигурно когато стане 19, когато стане 20:00, има шанс вече да съм пуснал кода в Fortnite. Чао хора!